si petka ťa po... Znači nemá auto, čo je vina, lové... Ego, ego, ego! Lové, no tako, mangera. Mangera? Ja sa zrst, to sa skúbi do skite. Ale to sa skúbi, to zrúli. A mám malo tu, že mu zema po zelce. Znači, toľko je mňa. Zvíči... Zvíči... Как ватал сел говорит? Как ватал Миша говорит? Да, но логика от никогда. Знаешь, да что? Защото та демокрация е добра, да не за всеки. Къде сигна? Отделката за демокрация. Ясна е, че не съм. Терен! Боже, му тече ми се от това човека. Ясна е, че не съм. Но това файдата. Тя приказва, но то не ми е. Радостно, че не ми е радостно. Що ли съм аз на 30? Тук ли ще съм я? Аз ти приказвам там, на тук. Какво да гледам тук? Моите години. Викай глупости. Леко тихо, бърни го, вкарай го. Бърни. Мале, така. Поджасай го, да глеба, да го удариш, да плюка. Не взимай бира, не че нема бира. Да, Игор, и си ме бирате. Е, бало, педа, вика, нека снима ви. Ще вземам, ама то пътя на тази бе. Там ще ми бъде, ама сега. Сега съм една на там, да се има. Спаничата и тръгва. А, за той не ми се. Суйовина. Ами не, тръгва. Луде, луде. То кулото се пучва. Това са празни, да. Пари няма без пари, че... Гледаш политиката. Разминат се да са цепна, век. Това лето ми няма реч. Я съм новинка. Ей, да знам, съм се отцепил. Български не слушам нищо новини, нищо нищо. То, оня. Само седаш лекичко, да, после, а на друга. Ех, ми в Полша бях. В Полша бях, нали ми бях. Аз ходих на гости, ма я пащо на времето не избега Пети Арген. В Полша отивам. Е, като направих една плъста. Ама една бяла, една бяла, бяла, хубава така, обаче излезеш, че... Отказам на фото! Излезеш, че беше богата, че беше богата, мадама. Еее, чакай, че забравя църква, ме да хъл, направих си среща, дойде, какво стана, че... Да и чува, вика, чува! Какво да вика, какво са да въртя? Е, как стана? Е, ме забравя, какво беше, то беше. Абе, размина съм. Поне тя се размина. Не можа да я цепни си. Е, какво стана, що стана, къде? Абе, как са да въртя? Е, добре. Ама знам, че беше богата, като гледам тази жена на Николия, не. Обаче, пък като бех барна, но пък прибрано, а как ме заведи, олеля си ми вуйчо си, тя млада, на мене аз на 22, тя на 19-20, а вуйчо бяха някъде 44, че помна, водка, мотка, салами, варени, те барат саламите. Всичко фърчи са балян, вуйчо, ти че ги, водката, сутри рано водка, бе. Салами, ма, майка, рахма, майко, цяла нощ разбери. О, майко, тази полекиня. И сутринта, къде да те чакам? Те са па на работа от 10. Какво работно време? Представи си 72-а, 23-та. Чекиня, представи си, те хубаво работно време имат. Защото абе, вечер да мое да сутрин да поспиш. 10 часа на работа до 7 черта. Река при нас. Така, 8 часа, нали, просто нито вечер някъде да направиш кефа. А аз я панах на един ресторан. С моя приятел. А той, нали, е рус пас. Тъмнокосите фарчат от тъмнокосите. И тя патъка, двойче си. Следа си и тя тройка. Като е покани ме играя. Аз па само това ми трябва. Като опра, оня ти му уеда бева. Аз па докато игра като тарках. Като го тарках. И аз в нея да я, нали, то прибира. Е, братко, свърши, кво свърши музиката, почивка. Ела, бате на нашата маса. Ми викам на оле, че какво става, викам нас, отивам на тая маса. Те ма кана, те ма кана. Аз си казвам, че кой работа върши, кой взема акъл, човек. Ако нямаш, дали ма гони да гай за тоа, да гай. Ще даваш нея, ще се скъса гъза, да се скъпи гъза. Така ще му отцепи. Слушай, мълчи, лузи. Има, да, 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 полекина, точно като не е беше полекина. Но, малко яка, аз такава има.
она да има чака на турбоза, като другата. Нека тук тази, тип ти ще да. Обаче по-големи малко. Да, че тук е, ако и кълка има. Ака тази полица. Ахия. И всичко вътре, коли не, а то съхни, брат. Цяла нощ, а така да май съхни. Ни го три, бе. Аз отдолу тяло го е. Аз отгоре тяло го е. Съхни, брат. Бе, това се казва, не казва. Е, тая приказка, че си печели. Да. Няма три, не какво ще ти съхни. Без мала е само... Да, бе, три. И беше на един диван канапе. А те спът на спалната. И в една стая. Абе, знаеш какво? И в една стая караме. Това си я къла. Толко ми е била къла. Ами Вуйчо и Леля изпът на спалната, ние джасаме на диван. А на пълзата, кой знае, кой вика това.